Виж там, в белия облак. Сега си лети, пак ли си... Да, видях. Колко са? 2. Добре, а ти каква перни? Това е бреви пес, май. Перници ли са? Обаче главата му е почти бяла. Светла фаза, да. Направо като гид в улуса, нали? Ето, зарядка, кой е? Страшно. Добре, гърба му е сив. Гърба му е къв. Какъв е женски ли, Петре? Един мъжки, Колко да ги казваш? Два млади Колко еригономи. цвета трябва да има? Долу трябва да се светвам, както Един женски макрус пигаргус. Отгоре също е трицветен. Чакайте. Ей там отгоре. Виж другата половина на облака. Сега вече излиза, минава към рехавото. Да. 21. И там другите още... Колко специалист? 21 бота. 21 такова. Два перница. Колко специалист и веднага след това перница фигура, 21. Да, пъти. Да не са данните с други. Ето ги минават на това. Какво става, бе? Айде, Пешо, айде! Не бъркай с ходилни! Много си здраве, Петре. От тебе, пак ли на радио? Активно си ми няма. Здравей, тебе няма да се чува, защото си казваш нещо... Повечето от хората са наистина любители. Всъщност, един от тези, които са открили наблюдението е любител. Павел Симеонов, той е флейтист, той е музикант по професия, но много добър любител орнитолог. Така че тя работата е колкото е на професионалисти, толкова и на любители. Командировани много малко, 2 до 3 души и на тяхните командировки фактически се държат и другите, но всички си знаят, че принципът е такъв, всеки, който дойде, си дава някакви пари, кое жена по-малко ще даде, отколкото кое беше. Войниците, учениците по принцип не дават пари. Радостното, най-хубавото е, че във всички случаи, които са минали тук, дали ще стават професионалисти, дали се занимават с птици или няма да се занимават, във всички случаи в тях се създава едно хубаво отношение, едно отношение на загриженост към природата, на обич към птици. Това не е важно. Да. А това държи така да ме роди някакъв. Аз си го представях някакси малко по-живо. Не, този резерват е това нещо, тези басейни, които виждате нататък, но той е малко особен резерват, защото е първичното солено езеро, което някога е съществувало, може би преди хиляди години, незасегнато от човека, се е обитавало от птици тогава, още от тогава, нали? И те са си били първите стопани. После идва човека и усеща, че тук разбира, че тук може да добива сол, започва да прегражда басейни, да оставя басейни по-плитки, нали, за да се изпарява по-лесно водата. И по такъв начин изгонва малко птици, но въпреки всичко, то се остава много ценно, особено по време на миграцията, когато идват птици от север и отсядат тук да се нахранят, да могат да продължат после. Когато вече се срещат високо във въздуха, естествено, че шумът плаща. Аз скоро срещах една работа, където обсъждаха опасността, въпросът за опасността от сблъскване с самолети. Имаше данни, че Ил-62, при него опасността от сблъскване с птиците е по-голяма. И това трябва да се има предвид при избиране на каква машина да лети. Една птица е достатъчно за катастрофиране един самолет. Било то връбче или камък по тези пеликани и щърки. Не да се ред 2 часа. Сега този далекопровод, където минава точно над пътя, в него много птици се удрят и има проект да се вкара под земята. Обаче е много съмнително. Да, много, защото няма кой да го извърши това нещо. Никаква организация не се найма. Много скъпо щяло да струва. Изобщо различни оправдания. А пък много жертви. Много трупове се бяха намерени и то пресни трупове от няколко дена от тези жици.
малко, че не успях. НГП. Около 3 км пеши северно от гледната точка. Така, бе. Север-североизток, да. Север-североизток от гледната точка. Директен планиращ полет на север-северозапад. Тук такъв птици. Речни птици, щъркили, пеликани и грабливи. Осояди се, тук осояди, черна кане. По това нещо могат да се оценят числеността на популациите в страните, разположени северно от България, защото тук минава Когато за първ път чуваме пчелояди, че прилитат, също се записва в дневника, защото те имат много особено обаждане, някак си така. Много някакво такова обаждане имат и се чуват, може даже да не ги видиш някъдето там над земята ниско да минат, щом ги чуваме се записва. Много интересно да се види от кои страни, нали, кои минават през източния път и кои минават през западния. Не се разделят точно, нали, както са разделени по системи. Политически държави. Ей, Петър, айде щъркили. Какво стана? Яд. Пак ли? Това е, безкрайно ясно. Какво става тук, бе? Оле, гледай какво става. Абе, ще излязат на силите и няма да може да ги броим. Бройки стъркили. 700 до новото разкъсване. Някой брои ли? До 4 птици. Не. Броят на малки, това е толкова разкъсвано, че те груби цифри направо престъпление да се казва. Тя гледа какво разкъсва, не можеш да дадете. Колко ти изкарате, Любов? Аз 1200, значи там. Черните бяха как се Не, си черни. За същото време си кой не ни гръбши. Приеш поле? Не изпълнихме ли плана за днес? Къде закриваме точно? Твърдител. От големия така също при гората, с миналата година, като бяха долу, това време бях на морето, мина голямо ято щъркили, броихме. Не, по единици няма смисъл, защото не е възможно. Едно ято от 14 000 щъркили по единици не е възможно да се брои. И затова се избират по десятки. Просто виждаш, брои си 10 птици по една. И виждаш горе-долу каква площ да има и караш по десятки. Вече като видиш и с десятките не можеш да му смогнеш, броиш някъде по десятки да направиш една 50-тица и вече по 50 птици. Минах ли 3 минути? Една. Само 1 минута. Охо, аз по едно беше. Между другото, в някакви немци са много интересно облечени, си такива пантони наред. Айде, ятото отлетя край, няма го вече. Внимавай, всяко зърно. Да, всяко зърно, да не се изгуби някакво. Аре, взема една шепа и брой. Вие колко изкарахте без тия две копчинки? Това ли? Колко е? 217. Някой друг да е броил? Тези са 400. 400 и колко още? 2, 4, 6, 8. Всичко преброява ли? Да, 619. Айде сега да. Кой колко има? 1250 има. 1100. Я си 950. Така плати? 1100. Да, 619. Значи всички за... Аз съм сгрешил. Няма реално. Ятото, картината беше след полуя. Съвсем същото. Обаче съвсем не писал, че пролитат по тях. Айде, първа смяна, се обяд. Кое време? Още 12 часа. От Нина да се прави пържолки и бат си вика пържола с малки пържолки. Гарнитурат. Пържолците. За гарнитура. Често. Circus aerogenos. С аерогеноз. Той е
най-често срещани от батарите в България. Шалома се познава по пашката, по главата и по крилата, нали? И правите. И по окраската, че не е така наред. Гати е леква снимкова, че страшно. И главата му как е бяла само. Брадатия вече. Брадатия вече. Няма България тук. Няма изправ. Чакай, България. Изглежда или не е проучено, или да знам. Защото ние си имаме белоглави лишояди. 81 година белоглавия лишояд се срещаше почти до Кърджали тази година, вече на около 40-50 км към границата. Изтеглил се е. Още един път, като го натиснат оттам и край. Вече е в гърти и вече връщане няма да има. Тази година на последната колония са умирали от глад птици. Човека, който там разказваше как с ръце, с голи ръце, залитащи птици, падащи по снега ги е събирал, казали му някакви телета загина и той ходил с колата си да ги изкара на място, където те могат да ги ядат. Ние още сега ни се скъпи 2-3 хиляди лева за подхранване на лишояните птици. След 20 години ще трябва 2-3 милиона лева, за да се върне видът. Искаме да ни реално, искаме да ходим да... Стига брадата лишояди и други въпроси. Какво видях? Ей! Това пеликани ли са, бе? Това са пеликани, бе! Къде? Ей, там далеч. Дай да ни го Там. Там. Ей, там. Видя ли колко е хубаво и удобно? Ей, там. Да, там. Само едно е цели, опитахте да излизате. Не сме да вземем повече. Да, я. Често се излюбим, подбираш са правилно, главите са правилни и на третия ден също сме. Не се знае защо. Аз имам няколко статии за американците, обаче те не съобщават тия. Точно тия данни, които ти трябват, някакви ги съобщават. Нарочно го правят. сега. Ти какво мислиш, че като им пишеш, ще ти Аз мога да съобщат? го пиша на единия за едно нещо, да го питам другия за друго нещо. Ама той няма ти съобщи нито един, едното, нито други. Може би ще съобщат. Не става така, по частен път не става. Добре, ти казваш, изсъхва, започва да изсъхва малко тук изупване. Какво ще прави? Ще го полива с вода. Добре, сигурно ли си, че тази вода пък няма да го убие? Може би не в момента след един. Не. Охо. Ето ги. Ниско ли? Така. Друга ясна. Не го това. Добре. Тя е въобще там на чувал. Една масата го праска е долу да ползи. Аз виждам стърки. Някой тръгна в краката. Не, това са гръбливи птици. Да следи си тогава стъркелите. Любо, без тия... Това са стърки или бели са, бе? Които са ред, бели хръба. Да. Това са нещо друго, това са гръбливи птици. Аз гледам втори. Ето сега са на ръба на синьото и бялото, от острото връща, вече не е на острото, ами е на Това двата. са ято стърки ли, бе? Те гледат там и казват, че има стърки. Не, гледам и там и казват, че има гръбливи. Мен ми изгубва Аз не виждам нищо. Един двуглав хълм. Да, двуглави. Тясно от него режеш и внезапно един хълм и до него един по-малък. Точно Така, на тях. на тях, добре. О, чайчето. Айде, те да. Чичо Любо, черп. Чичо Любо, как е? Дегустирал ли си го? Силно ли? То няма захар, то няма А не, първо на дамите, моля. Я го загледам. Много бело. Дай на как си рани. А там нещо има сули, да? Аз това ще замеря тази. В едно край гранично село и точно да видяхме карталите, чакаме ги през цялото време, никъде няма картали. Вече И това на граница. мержелееха ни се вече в съзнанието, само картали вече ги сънуваха. И изведнъж ги виждаме и върнаме багажи, а на бегом през селото се изнасяме, всички си опълчиите там разни лелки ниже като тютюн. И се запахтяли, лягаме на средата за запахтяне и ги гледаме, нали, 4 птици бяха. И по едно време пристига един запахтяни. Момчета, къде си бе? Настръхнали едва ли не с вилите. Просто ни питаха плащат ли.
Колко ни плащали. И другия там, който седеше, започна да развива теории за това, че това е било глупаво. Защото толкова нерешени проблеми имало с хората, отношенията между хората и така нататък. Пък аз съм тръгнала с да се занимавам. Има си хора, които определено не се интересуват от тези неща. Просто ги виждат за безмисъл. Любовта идва с познаването. Ако изобщо не познаваш нещо, ти не можеш да кажеш дали е хубаво или лошо, точно за това, защото не го познаваш. Аз пък не съм убедена, че за да го обикна трябва да го познавам. Сега какво познавам, ще не познавам. Моята любима без да съм видяла. Моя Галик. Просто от човека си зависи и от... Хората са имали отношение към тия птици. Те са вярвали, че кръстатия или царския орел, като се зададе градоносния облак, излиза и започва да се бие с него и го отвежда в страни, за да не убие града пиленцата му. И затова селянин се е радвал, когато в нивата му на голямата круша или на големия орех има гнездо на царски орел. Защото той ще отведе облака, който иначе би убил и житото му. Те са виждали коя птица с какво, примерно с какво се храни. Царски орел са го забелязвали, сигурно, че се храни предимно с лалугери. И сега той не е луд да отиде да убие птицата, която му пази житото. А сега нямаме, житото не е мое. Нещо е дяло там или аз искам да си гръмна един орел, да си го препарирам. Край. Никакви доводи не могат да ме разприват. Никой няма да отиде нормален човек няма да отиде да сече с една брадва стените на Александър Невски. Но аз съм сигурен, че на 1000 души българи, 995 с лека ръка биха отсекли дървото, на което се намира гнездото на царски орел, да кажа. Въобще няма да се замислят. Ще го отсекат и няма да им мигне окото. Ние сме културни до толкова, доколкото трябва да разберем, че се пазят, примерно, древни икони, хубави картини, но природните паметници някакси не може да ги възприемем като национална ценност. Може би защото не ги забелязваме, не знаем почти нищо за тях. После, като че ли хората са уважавали повече, те са уважавали и хляба, уважавали са и дървото, уважавали са и птицата. Уважавали са живота като такъв, във всичките му форми. А сега ние, като че ли, много малко неща започнахме да уважаваме. Това, което не става за ядене, ние не го знаеме и не ни интересува какво ще стане с него. Защо е така, не знам.